В днешното видео ще играя на Drift Pro Max, както ви обещах в миналото видео, в което играх на Brawl Stars. Така, ще ви покажа всичките ми коли, които имам до сега, като започнем от E. Вау! Да, тази няма. Ето тази кола ми е най-хубавата и скъпичката. И мисля, ако имам достатъчно парички, да направя... Не искам да е шарен, искам да си един конкретен цвят. Мисля да направя така беличка. Такава. Мисля да направя бегачка или нещо този сорт или този. Или може би чисто черна, сив оттенък. Аз на принцип от мое място я наричам черна магия. Значи тази също ми харесва, защото е леко сив оттенък. Но всъщност има и зелено, което изпъква. Мисля така. Леко блатно. Така по-дрифтърско или е това. Ето цвята малко старчески. Нека продължаваме със следващата кола. Опа, има само 50 злата, но не мога да се купа с пари, защото като вижте ми парите, вижте ми златата, колко съм беден на злато, колко съм богат на пари. Еха, кой има Ферари? Аз имам Ферари. Кой има Ферари? Аз имам Ферари. Когато не мога да му сложа готвените коли. Бигазон червено, защо? Вау, брат, това изглежда гати бруталното. Това има някакво като огледало. Ама само, че това нема грабва много. Трябва да продължаваме с следващите коли, от които мисля, че повече няма. Така че видяхте ми колите, разгледахме за 3 минути и няколко 20 няколко секунди, вече са 30 мисля, че. Бих искал да спечеля тази, но мисля да си взема ето. Ако не знаете, това е Мазер Хит 7 и с нея се дрифтира много добре. Мазер RH7. Ford Mustang, Supra, Mercedes, Skyline 34. Mitsubishi. Скуби-ду! Какви разкошни коли. Жалко, че тази 36 я нямам. Иначе Honda не ме грабва. О, я. Бива я, бе. И Викинг, бе. Аз съм много богат. Само, че ще излезна с тази красавица. Чуйте я как чуйте я. Нека продължаваме, искам да си
да си заложа парите, да се състезавам срещу някой маняк. Аре, бро, искам да се състезавам. Чай, брат, просто защо... ето. Залагам ми дрифт. Random River. Сега да видя защо кой се състезавам. Йоу! Парите с надеждите, че ще взема двойните. Двойно на това. Брат, защо си слага толкова високи спойлери? Това нещо, ако го има в истинския свят и ако е пластмасово, като някой му раздаде газ на тази кола, сигурно ще се потроши това. Сега гледай как ще те размажи на това. Ти не знаеш как се дрифтеш. Играта съм забелязал, че много копират разни неща, като Red Bull и такива. Тук ще са две обиколки, защото самата писта е доста кратичка, като голям това дишаше прахта. И му взех парите. Мразя реклами. Хубавото е, че в Brawl Stars няма реклами, но пък щеше да е доста яко, ако си купувахме Brawl Pass, скъпите джемове с пари, истински пари, с подверки реклами. Чай, бе, както ме победи? Чакай, бе, както ме победи, бе? Както идиот ме победи? Чакай, бе. Бе. Сега ще го караме на самостоятелно дрифтане. Мисля просто да го карам. Опа! Майко! Как се помръзва в шкафа. Залагам на пак тъпа реклама, че ме мързи да харча пари. Гати то как го бият. Така сигурно са били децата в мини-лозик. Майко, той ще бъде по кости. Ако мене ме бият така направо, 300 пъти ще умра. О, брат, две реклами ли ще има, бе? Мразя ви реклами. Кой ви е създал? Тъпотия! Hello, I'm your kitty. Feed me. Play together. Take care. Have fun. Как може 60 милиона да ти е качут? Майкат. Това е гати пускатията. Мокрите изкуствата. Следващия ще бъде симулатор. Симулатор за кино, в който ще мога да пребия хората, да им вземам аксесуарите и да ги продавам. Не само аксесуарите, но и дрехите. Но толкова много се яда случи да ми да спра видеото. Не, направо ще разпръкат си за реклама. Мразя рекламите. Няма да си изтегля.